every time the first time is special. Every morning, every day, our colleagues in the Levka, in Les Orchestral Facility, looking in the sky. I'm so excited. My name is Gradimir Gradev. I'm project manager of Life of Les Orchestral project, implemented by Green Balkans with the support of Life program of European Union. Белошипата ветрушка е един от най-дребните соколи, срещащи се не само в България, но и в Европа. Специалното за този вид е за това, че той е един от изчезналите видове в България. От друга страна, този вид е интересен, защото той гнезди, той живее, буквално казано, под един покрив с хората и е техен помощник в земеделието, като се храни с насекоми и дребни бозайници, като мишки, поливки и други. Намаляването на числеността и изчезването на белошипата ветрушка като гнездящ вид от България не могат да бъдат определени само с една или две причини. По-скоро това са комплексни фактори, като например промяната в начина на земеползване, свиване на ареала на разпространение на вида, фрагментация между отделните колонии. Процесът по възстановяването на белошипите ветрушки в България започна с доставка на птици от Испания, от нашите испански партньори Дема. Много вълнуващо беше, когато получихме първата пратка с пиленца, 20-дневни пилета с бяло-пухово оперение. And when we opened the transport boxes, we see a lot of small pigs waiting for food. At the Recovery and Rehabilitation Centre in Stara Zagora, the Green Balkans team have been busy collecting eggs from the lesser kestrels living in captivity. Jordanka has been working here at the centre for 10 years. For her, the job only gets better each year as she raises the next generation of lesser kestrels. After checking the eggs to look for cracks, those that are ready can be placed in an incubator with high humidity. 6 days later, and there are already 16 chicks, all hungry and waiting to be fed. Една от важните дейности, която екипа на Зелени Балкани извършва за подпомагане популацията на белошипите ветрушки е ежедневно изкуствено подхранване, което организираме в колонията в Левка. Подхранването се извършва сутрин и вечер. Птиците идват на подхранването и ние можем с точност да преброим колко птици имаме в колонията, кои от тях са се завърнали на приблизително сформираните двойки. В продължение на нашата работа през годините, постепенно доста от местните хора асоциираха вида с тяхната територия. Много от тях започнаха да изпитват и един вид гордост, че този рядък вид птица е възстановена точно в тези територии. Вероятно, в наши дни една от основните заплахи за вида е намаляването или изчезването на местата за гнездени, като това са стари постройки по селата или промяната в типа на ползване, когато пасища и ливади биват разоравани и необработваемите площи биват разоравани и превръщани в интензивни насаждения. Хората в България и може би по-възрастните хора добре си спомнят за желязната завеса, за разделението на Европа на
две части, но може би малко от тях осъзнават, че точно тези гранични територии с много високо ниво на съхранена природа, с високо ниво на биологично разнообразие, именно поради това, че районите са били изолирани и трудно достъпни, което е допринесло за опазването на тези места. Най-големият успех, разбира се, би трябвало да е свързан с възстановяването на един изчезнал от природата на България вид, какъвто е бил шипата витрушка. И разбира се, натрупания опит по отношение на възстановяването на биошипата витрушка, който може да бъде предаден на други страни, както в Европейския съюз, така и извън него. И най-важното е, надяваме се, че вида никога няма да изчезне отново от страната ни.